Здравейте! Сега искам да ви покажа няколко нови артикула, които получихме. Започвам с ето тези страхотни поли, които са с имитация джобче. Полата е доста плътна, с ето тези златисти нишки. Цената на полата е 28 лева, размери има от S до XL. Следващото нещо са ето тези къси панталони с дантела и с коланче. Дантелата е уникална, тук ви показвам и на видео по-добре моделчето. Налични са в черно, кафяво и бордо. Отново имам размери. Продължавам с ето тези уникални рокли. Златистия детайл на врата ги прави още по-елегантни. Ето го така по-отблизо. Материята също е много удобна, така ви показвам и отзаде моделчето. И оставам снимки да видите модела как стои. Оставам ви и цветовете да ги видите. И продължавам с ето тези гащеризони. Отгоре бюстието е с камъни. В черно и в червено го има моделчето. Надолу с широк крачел. Също ви оставам снимки да видите по-добре моделчето. А вие, ако все още не сте решили какво да облечете за настоящите празници, може да ни разгледате страничките в Facebook и в Instagram Джани Мода. Долу в описанието ви оставам да видите и как се изписват.